Easy go. И здравейте хора, аз съм Ninja Gamer и за днес ще играем Garry's Mod Prop Hunt. За другия път може да предложите какво искате да играем в Garry's Mod или на друга игра. Skype ще има в описанието, Steam името ми ще бъде в описанието и да, ще се върна когато вляза в Prop Hunt. Хора, върнах се, сега ние сме хънтърите, да, точно така. Сега трябва да намерим хората, които са се скрили. Най-вероятно знаете, но за тези, които не знаят, нека да обясня. И да, ще може да видим след 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 и може да виждаме. Нека играем. Добре, не са това. Така. Защо не мога да го снимам? Това го снимам. Динята. Мога. Не, трябва да съм по-внимателен. Много лава от тия бурите. Не. Така. Как? Що? Имам спрял само един стрел. Така. Виждаме летящ колбар. Леле. Ако целя един път ще умра, така че... Нещо младещо тук. Колко мрели бедница. Някой трябва да е тук. Не бих нищо. И хора, ще се върнем, когато почне следващата игра. Хора, обратно съм, ние сме пропсове и сега трябва да се скрием. Така, ще бъда нещо малко. Нещо малко. Цвете. Със сигурност ще ме видят, защото това не си изглежда реално в екрана. Аз просто съм се една маса. Мога ли да направя това? Не мога. Мога ли да бъде по-активна? Това да не ме види. Съжалявам за бъга, който видяхте. Не научим. Супер! Така. Съжалявам, че много време не е имал клипове, но просто бях на хотел и да, съжалявам. Не ме виждат. Не ме виждат. Мога да че... Да.
Като гледам... Супер, не ме вижда. Аз съм просто една празна масичка. Някой... Не, да се стана на мястото. Така. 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 Сега само трябва да изчакаме 2 минути и 30 секунди. И ще играем един рунд като хънтовете и ще спирам футбол. Така. Не ме виждаш? Как не ме вижда? Това си е добре. Това си е добре. Мога да направя някой ден, ако искате, напишете в коментарите дали искате рум-тур. Да, ако искате, напишете в коментарите. Както казах, името в Steam ще бъде в описанието. Както и скайпа. Играта, откъдето може да си я закупите. И мисля, че трябва да бягам. Не ме стреля. Не! Добре, хора, ще се върна, когато почне другия. Хора, върна се, сега сме хънтове. И да, нека започваме. Трябва да намерим другите. След 16, 15, 14, 13, 12. Така, нека започваме. Така, мисля, че видях първата жена. Добре, някои от цели видях. Добре, със сигурност. Какво виждам тук? Що се въртиш, бе? Убих един. Така. Утуч. Който не е малко. Този не е. Гардероба. Така. Защо има една подна наливка? Добре, това е. Добре. Да, не вкъщи искаме. Търся. Добре. Така. Не виждам нищо. Малки туалет, не са известни. Ще вкарам в туалетното. Тики са. Така, с 3 туалетни. Това вестник трябва да е с туалет. Къде така, Вани? Не! Самоубих се. Не! Да, хора, съжалявам, че клипът е толкова кратък. Надявам се да ви хареса и до следващия път. Бай-бай!